Здравейте, приятели! Днес в това видео ще играем една игра, може би я познавате. Един мой приятел ми я показва и се казва Зомби Арена. Тя бе малко избухва, към 30 000 играчи играят. И аз съм я играя много офлайн. Вау. И да, днес в това видео ще се опитаме да стигнем... Няма представа до къде, ама до някъде ще стигнем. 100, 200... Да. Хора, това оръжие е много скъпо. Пишете кодовете по нижи. Тези кодове са много добри. Ще играем гличове. Ще правим гличове. Да правим ли гличове? Да, ще го направим. Няма да идваш. Не. Няма да игра с никой. Ще игра сам. Защото на Тъндра е много по-добро. И да. Значи моята абонета се забави студио, защото е много близко до 300 абоната и той много се труди. Майка видеята много време ги правихме, много се трудихме, затова ходите в Боби Студио канала. Той е на името му на английски и се абонирате, той е много готин. Ако знаете кой е Cool Kid VR-таша, той много се лигави и изкара много абонати, понеже когато Брейнрота беше известен в миналото лято и той е направил някакво тъпо видео, което някаква песен Брейнрот и е избухнала и затова е известен. Само от едно видео. Ще да има към 200-100 абоната. Защото той всяка седмица качва по 2-3 абоната. А Боби ги качва на 2 дни. Затова моля ви, абонирайте се за него, защото всеки ден се трудим. Правим всякакви неща, играем на хубави игри за вас, ма вие не се абонирате. Знаете ли колко се труда за един абонат? Много време. Хора ще дойдат след малко. Окей, хора, тук съм за малко дръжа да се мютна. И да. Сега трябва да съберем всичките кристали и отиваме. Ще ги купваме. Значи първият глич, ако не знаете, много добър, да фарме на една такова. Трябва да имате този клас, защото няма как да го направите. Без този глич няма как да го направите. Значи идвате на тази планина и слагате бункер. И така му стоите инфинит дни и може да изпълните дронове. Във всеки случай, защото аз знам колко зомбита се спавнат. Аз съм бил до 385 лейв и браше да бием едно тъпо йети, което беше уникално гадно за биене. Ако искате повече видеа, поне стигнем 50 гледания на това видео и да. Сега в момента ще взема World Ender, защото аз си го смених нещо бут става, понеже хора, чуйте го. World Ender има ability. И ти като го гледаш, да макса хем по-силно, но хем има ability. И хем стрела на по-надалече и когато стреляш един път, той се размножава към на 5 страни. Докато Bloodstaff-а, значи, той стреля отблизо, има някакво тъпо ability, което просто прави бум и само избухва нещо. Ability-то ме е малко траш. Аз го казвам, малко не ми харесва ability-то. Просто не мога, просто е много гадно. И да. Ако искате повече контент на тази игра, повече видеа направя, ще ги правя с Боби. Просто Боби сега в момента не мога да играе. Това някъде прави работа прави. И дърсам да го направя видеото. Затова да.
хора ще да ходят до туалет, значи много ми се ходи. Ще трябва да в бункера да махна атоскипа, иначе хора ще умра. И идвам се. Окей, тук хора, тук съм. Ходих до туалетна. Съдрозвам малко бункери. За да зомбитата да бият. Да. Ето вижте на часа. Това че му пъсна. След като ударим едно зомби. Ето. То се размножава. Да, ето как се размножава, виждате. Вижте. Как се размножава. Ето това затова е добро. И да. Значи, аз, като съм бил малък, към 5 годишни не съм искал YouTube канал, но майка ми, баща ми не са давали. Защото не ми дава да си правя лицето. Аз няма да си го показвам, аз ще правя просто видеа. И затова. Правя шортове, защото Боби Студио, той ми казва, че шортовете изкарват много гледания и лайкове и могат да ти сабскрайбват на канала ти. И гледанията работи. Имам вече към 3000 гледания. Аз толкова гледания не съм имал никога. И затова се радвам. И ако искате още гличове, имате още един тук. Значи, влезете в тази къща. Те неща не могат да се качвате. Ето тук да сложите един бункер и да се опитвате да се качите на прозорец. Но имате голям риск да паднете, затова не е много добре. И ако напишете кодови така в границите, можете направо стигнете до който ви си искате. Вземете 30 000 кила и ще получите към 700 000 кредит. Ако така играете още малко, ще може да вземете това оръжие. Ако искате да съберете даже за последното. Защото е много добро. Не съм го тествал, ама като гледам колко демидж бие на секунда, е добро.
И да, правилно. Мали, тук става страшно. Не е чак много страшно. Машинките се справят. Имам 3000 кило. И да. Ще правя и още видеа, ще правя на Anima Hospital видеа, ще правя на Zombie Arena, ще правя на и други игри. Затова, ако искате, идвайте ми гледайте канала, защото аз съм малък ютубър и другите са... Аз съм българин, аз живея в България, ама реших да ги започна на английски, понеже така да кажеш, повече гледа сабскрайбъри, много не помогна. Затова моят приятел Боби, който ги прави видеята на английски, ми кара да започна на български. Аз го послушах. Защото ми е по-лесно. И да. Дайте смених си канала на Alex Studio, понеже Боби ми каза, че мога да го скопирам. Боби Studio. Ако се чудите, ще ми е така канала, просто така. Защото Cool Kid Plays, поруче не съм го написал вярно, защото не съм фан на Cool Kid, просто преди като играх с Cool Kid, там ютуба с 2000 абоната, просто не знам, просто бях в него, като за приятел, ама вече не. Той е просто залигал и много във видеята му. Ако не сте го виждали, само за едно тъпо видео, от миналото, затова има толкова много абонати. Нямаше да има никакви абонати в момента. И да. Ако аз някога стигна 100 000 абоната, а моят приятел Боби е на 99 999, ще кажем и на майка ми и баща ми да се абонират за него. Защото по принцип Боби ми е от най-добрите приятели. Не имам по-добър, защото ние с Боби сме само от училище приятели. Имаме много по-важни приятели. Първо си раз всеки ден с него, защото е забавен. И да. Какво правя? Не съм зле. Машинките да спълна. Ако искате да играете с мен лично на Zombie Arena, пишете си в коментарите имената, аз ще ги напиша. И аз казвам Sigma Cool Kid 3x99, защото така ме кефи името. И аз лично ще ви адна и ще игра с вас на Zombie Arena и може би ще направя видео с вас, просто няма да говорите. И ако искате това, просто казвайте в коментарите си имената и аз ви пиша имената. След 3 дни ще видим какво има. И направо ви пращам покана за приятели. И може да ми приемете и да ви вдигня на колкото дни си искате. Ако искате на 500, пак мога да ви кача, защото е просто по-дълго време. Ще направим глича, каквото искате, мога да ви направя. И да, продължаваме. Значи, стреляме ги. Защото хора, това оръжие трябва да го вземете, гарантирам ви го. Много добро. Дори би помогъл от Bloodstaff, вижте. Пак ги убиваш без проблем. И има метеорити, които са много добри. Затова пред това оръжие ви го предпочитам. Защото преди да имаше Bloodstaff, това беше най-доброто оръжие в играта. Сега има по-добро за 5 милиона кредита. Това ще го вземете вие, хора. Знам, че ще го вземете някога. С тези кодове, които админите са ги давали. Thunder с главни с SZN е код за Double Blood Moon койнове и за Double кредити. Има Delay Sahur, има и Boss Rush,
Те са много хубави кодове. Ще имате към 48 часа от Double Blood коинове. И ще имате към 10-12 часа от кредитите. Затова възползвайте се от кодовете и да. Мали те са да ми разрушили всичко. Не се може. Аз дори не ми трябва. Така бием ги. Аз лично ви казвам, че тази игра е много готина и да я пробвате. Който няма пробва, да я пробвате веднагически, защото вижте колко е забавно. Започвате с пистолетчета, апгрейдвате си оръжията, взимате си други класи, например, можете да ти взимаш дронове, търити, бункери. Има и още други класи. Предпочитам ви тази игра, но е готина. О, Йетито. Хора, между другото, това е новото Йети бос. От няколко дни вече. О, не. Трябва да убия всичките. Бий го. Мали. Бий го. Бий Йети боса. Метеорити. Спаматърите. Стреляйте го. Мали. Рече как го кърта, бе. Дробия зомбитата. Аз го кукнах. И да. Окей. Убихме Йетито. Готово. Кредити, добре. Не са много и не са малко кредитите. Те са малко, да. За мен са малко, но за някой нов играч няма да са малко. Бум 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 бум. Значи дановият е да направят, ако дано вече да започне да правят админа биоси, да направят 24 часа от дъбъл кредити и дъбъл будмон коинове. И да направят да сложат, не искам вече будмоновете, защото е малко странно. Защото ако разбирате, всичко, Bloodbuster няма да ви се падне скоро според мен. Аз съм отварял много, не кажа колко спинала съм отварял. Вече ще ми трябва дронове, чакайте малко. Ще ми трябва малко дронове. Да ми помогна, че хора умирам. Хора! Маха малко скипа! Ще ги убия. След това ъгълче и ги бия до смърт. Не, махай автоскипа, махай го. Слагай дроновете и отивайте на картите. Хора, ще умра! Хора, какво направих? Окей, разчистихме ги. Добре, това беше трудно. Ще трябва хора в бункера, хора, трябва да си направя бункерче. Така няма да стане. Трябва да отида веднагически в бункер. И започваме. Така най-добрият начин, ако стана малко, влизате в бункера и ги спамите, когато няма зомбите много, да ще ги довършваш. Така бум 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 бум. Колкото стигна да си 50 коина, ще отидем в обито и ще ролнем някакви неща и да не ми се падне Bloodbuster, защото съм ролнал към 200 спина и още нищо не ми се е паднало. Репи Bloodbuster. Значи ми се е паднал Bloodmaster клас, всичко ми се е паднало освен Bloodbuster. Това е много тъпо. Дроновете ми се махнали, бе. Стреляй. Жинг. Охо! Хора, предпочитам ви да играете на Thunder. Това. На този мап с хардкор, понеже на Nightmare не ти дава толкова коинове, колкото на хардкор, защото на хардкор много бързо изкарвам коинове. Мали.
Апгрейдвам си хелта. Хелта ми е важно. Взимам коинове. Брум, брум, брум. Охо. Ай! Много са! Хора! Аз съм кукнат. Не съм. Стреляй ги. Стреляй ги. Мачкай. Дронове. Окей, стигаме 100 wave и левкаме. Трябва ни 2 коина. Да ровно 5 пъти. Бе, хората, ако не може да спечеля 2 коина. Ето взех ги. Окей, стигаме 101 wave и левкаме. 99 wave. Мали. Много искам новото оръжие. Разбрах едно оръжие, че мога да спечелиш от 3 бос. Разбрах, че мога да спечелиш някакво оръжие, но е много рядко. Аз това сега го разбирам. 100 wave, още един wave и... Да. Много коинове. Доста коинове тук още. 101 wave, айде намирам. Защо винаги така става? 90 кредита. Това е добре. За толкова малко килове не е зле. Влязохме 12 000 изумита. Окей, отиваме да роваме. Това ми е добре късмет. Първи. Втори. Трети. Четвърти. Скуба! Добре, толкова хора, тук съм роввам и това ще е видеото. Аре, бе, да ми нещо. 2x. Окей. Не е лошо. Хора, надявам се да ви е харесало видеото. Чао, хора! В следващото видео.